Имали ли сте някакви гафове? Айде и вече ще скочим към тебе. Някакви такива гафове, смешен, неловък момент, било то на състезание, нещо, където си казва, майко... Ами, имала съм, сега ще ви разкажа как един път за малко да бягам по гащи. Това се случва на Диамантена лига, на стадиона има около 70 000 човека. Интересното е, че на стезания, преди самия старт, ние сме заедно всичките конкурентки. Имаме така наречения колрум, в който чакаме да бъдем изведени на пистата. И там се събличаме, оправяме, изчакваме да ни бъде подаден сигнал да излизаме на стартовите блокчета. И в един такъв сюблимен момент казват, окей, подготвяйте се, сваляйте облеклото, останете по екипа за бягане. И аз свалям, обаче отдолу няма екип за бягане. И казвам, чакайте малко. Бързи нинджа хватки. И се оправиха нещата, слава Богу. 70 000 човека щеше да зарадваш иначе. Да, така е. Влади, ти някой неловък момент на сцена? Аз имам доста моменти такива неудобни. Имам и такъв момент с гащи също. Погащи. Да, почти. Бяха ми се разпрали панталоните и аз долу бях с червени боксерки, но не знаех. И цял концерт почти си изкарах така. Въпросът, къде се бяха разпрали? Точно. Къде трябва? Точно където трябва, да. Трябва. Иначе съм падал сцената, пукал съм ребро, чупили съм и зъб на сцена. Сериозно? Да, това... Всякакви такива неща непрекъснато. Аз даже направих една песен за гафовете, които ми се случват. Тя се казва Квартални джентълмени и най-редобно забравям, примерно, да си включа микрофона, като излезе на сцената и тръгвам да пея, той не е включен. И даже когато съм гост на концерти на мои колеги и трябва да изпея само една песен, обикновено моят микрофон винаги не е включен или нещо се случва с него. Тегне проклятие. Да, тегне проклятие. Дори веднъж Поли Генова ме имитираше в капките и трябваше да запея аз едно. И нейният микрофон не беше включен, който викам си, леле, какво става това? Да не биде. После се обади, викам, Поли, това истина ли е? Смисъл, ти нарочно ли го направи? Тя вика, не бе, това е някаква прокоба с този микрофон. Дори като те имитирам, не работи. Ужас. Okay. Коя е най-абсурдната новина, която си чел за себе си в жълта медия? Беше при много години и беше много неприятно, защото излезах на първа страница на вестник. Не знам, вече не си спомням как се казваше. И заглавието беше, че съм пребил баща си. И да ти кажа, на мен ми стана много гадно, защото беше тотална лъжа и на всичко отгоре на първа страница. И се чудих, каква е тази болна фантазия, откъде може човек да го измисли. Това представяш, някой е седнал и се е казал... Го е мислил, разбираш. Това глупост да напишеш сега. Някой се е събудил според мен. Това, да. Това само сутрешна такова... мотивация. Мотивация може да е. Будиш ти и кажеш, ей, ето този днеска ще пребие баща да. Си. Сигурно ти, е слушал моя... някоя твоя песен и се е казал, сега това е. Това ни е заглавието на първа страница. Тъй като моя личен живот е изключително скучен за медиите и няма какво толкова да се пише. Интересно и в някакви моменти явно се измуквали от пръстите някакви такива новини, но свикнал съм. Какво ти кажа? За тебе, Ивет? Аз имам едно любимо. Любимото ми беше, че съм смугла перничанка. Дълги години ме наричаха смуглата перничанка. Аз съм от Гео Милев, ама няма значение. Смуглата перничанка. Много екзотично звучеше. Екзотично. Да. И иначе съм чела ужасни неща. Преди много години имаше една кампания Life Strong с едни гривнички, с които бягахме. И заради тези гривнички съм чела Ивет Бория.